Не ми няма проблем. В смисъл, те може да вземат едни кетчури като моите от доновите за 15 лева. Да, аз ги взех за 16, ухарчих се. Но, направо. Само, че ако искат, ще трябва да си делейтнат едната черта, защото аз си къде изгледа малко по-оригинално и я махнах все пак. И да, а, издълбах си на подметката надписа, както и отстрани. Иначе емблемите ги добавих с Photoshop. А, това беше готовното. И какво другото? Направо гледам буквата човек. Пък там Made in Indonesia, който е стикера, го откранах от наркосана кесвете. Сега на нея пише Made in China. Аз казвам, това са големи буквици. Няма смисъл. За какво си вземаш оригиналния Adidas? Може да намериш същите на дома за 15 лева. Само махаш едната черта и си адски фешън.